Добро утро, Бургас! Забавно започвам сутрешния блок тази сутрин. На понеделник е малко, не сме готови все още, не сме задвижили механизмите си и вътрешното си събуждане, но така или иначе седмицата трябва да започне. Пожелавам ви да ви бъде тя много успешна и по-топла. Това пък обещават синоптиците към края на седмицата. Иначе тази сутрин е слънчево и спокойно в Бургас, няма силен вятър, но е много студено. Така че не се подлъгвайте по слънцето, както казват старите хора, слънцето хапе. Тази сутрин не топли, а само свети, което пак е добре на фона на виелиците и зимната обстановка в по-голямата част от страната. При нас наистина остана спокойно. Малко снежинки така се появиха в неделя, колкото да ни зарадват, че и при нас в Бургас е завалял сняг. Те, разбира се, дори не докоснаха земята, само хвърчаха във въздуха, пак казвам, за радост на хората, които ги очакваха. С какво време започва новата седмица? Минималните температури ще са между минус 7 и минус 2 градуса. На места в котловините до минус 8 градуса, в София минус 7. Облачността ще е променлива, ще продължи да духа вятър в Дунавската равнина. В Източна България временно силен вятър от запад-северозапад. Преобладаващите максимални температури за страната ще са между 0 и 5 градуса. При вечер вятъра ще се ориентира от югозапад и ще отслабне. Облачността от запад отново ще започне да се увеличава, а температурите ще започнат да се покачват бавно. Над Черноморието облачността ще е променлива, след обед често намаляваща до слънчево. Ще остане ветровито, макар че вятъра ще отслабне, но ще е силен от запад-северозапад. Максималните температури ще бъдат между 3 и 6 градуса при нас. Температурата на морската вода е доста по-висока – 10 до 12 градуса. Вълнението на морето е 3-4 бала, но постепенно ще отслабва. Над планините облачността ще е променлива, но ще духа силен бурен вятър. В вторник в източните райони временно силен югозападен вятър ще донесе затопляне. Ще преобладава облачно време. В по-голямата част от страната ще завали дъжд, в Западна България и сняг. Там ще има условия за поледици, но не и при нас. През нощта срещу сряда вятъра отново ще се обърне от запад-северозапад. Нова порция студен въздух ще нахлуе. Отново леко ще се застуди още с няколко градуса надолу. Но в събота и неделя се очаква затопляне. Такава е прогнозата за времето. Градусите ще пълзят ту нагоре, ту надолу. Но така или иначе застудяването ще бъде трайно, така предвещават синоптиците. Тази сутрин в студиото очаквайте интересни гости, прегледа на вестник Труд в понеделник 27 ноември. Есмера и Брям с много спортни новини от уикенда. Имаше много събития, както разбира се и забавни и любопитни информации и видеа от нея. Прегледа на печата ще бъде след малко. Сега започвам с новините. Първата новина е от цените на пазара. Яйцата поскъпнаха. За изминалата седмица яйцата са поскъпнали средно с 2 стотинки за брой на едро и на дребно, показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Брой от кокошките вече струва над 50 стотинки в магазините. Брой от кокошите, простете, един брой яйце от кокошите вече струва над 50 стотинки в магазина. Вероятно, такава е информацията, защото има не само кокоши яйца на пазара. Най-скъпо струват яйцата в областите Русе, Пазарджик, Търговище и Пловдив, в които цената е 53-54 стотинки за брой. Средно страната едно яйце, при това не от най-едрите, а М, можете да си купите за 49 стотинки в магазините, като най-изгодно е да го направите в Разград. Там яйцата са най-ефтини, цената е чувствително по-ниска. В областите Кюстендил и Благоевград се търгуват също по-ефтино в сравнение с останалата част от страната.
яйцата в 7-те държави за сравнение, за които уж правителствения сайт трябваше да публикува информация, за да се бори с спекулата, не е ясна, тъй като данните от месеци не се попълват, след като стане ясно, че не българите не просто с една от най-ниските покупателни способности в Европейския съюз, но и плащат едни от най-скъпите хранителни стоки. Сега поглеждаме и към бургаския пазар Краснодар, където се проведе пазар на тиквата, панаир на тиквата. Имаше много тиквени изкушения. Това, разбира се, не означава, че и днес няма да има тикви там. Сега е сезонът на този вкусен плод или зеленчук, не съм сигурна. Така че можете да намерите най-различни разновидности на тиквата на пазара. Вижте още за предложенията на бургаския пазар. За поредна година екипът на Дружество Бургаски пазари организира богата празнична програма, посветена на тиквата. Бургазлии се потопиха в атмосферата на празника и опитаха от тиквените изкушения, предложени на пазара от майстор-готвачите от кухня Аламинут. Празника на тиквата е традиционен за Бургазлии и се провежда всяка есен на Централния пазар в Бургас. Празникът събра на едно място търговци и производители, които предложиха тиква и тиквени деликатеси на промоционални цени само до края на деня. За втора година Бургаски пазари има удоволствието да организира такъв празник за своите клиенти, да ги потопи в една празнична атмосфера, да се насладят на тиквените изкушения. Днес търговци и производители на Централен пазар ще предлагат на промоционална цена, за да може тиквата да достигне до всяка българска трапеза. А кухня Ламинут изготви страхотни рецепти за гражданите, които ще бъдат раздадени, за да се ги приготвят от дома. А за тези, които нямат възможност да го направят, магазини Ламинут предлагат тиквено меню през целия ден, което е с невероятен вкус от салата, супа, основно и десерти. А на Централен пазар ще има и празнична програма с любезното съдействие на читалище Любен Каравелов. Деца от детска градина Златно ключе ще изнесат празнична програма, фолклорна формация, тракийче. Ще има много други забавления, селфи с тиква. Така че заповядайте при нас, за да стане Централен пазар един притегателен център за празнично настроение и много забавление. И накрая, за всички тези, които искат да бъдат здрави и засмени, купете си българска тиква от Централен пазар за малки и големи. Всеки минувач, посетител на най-големия пазар в Бургас Краснодар, имаше възможност да опита от вкусните гозби на кухня Аламинут. Здравейте на всички! Предлагаме тиквени изкушения, като асортиментите включват тиквеник, пълнена тиква с плодове и лукум, печена тиква с мед и орехи, мъфин с тиква и крем-карамел с тиква. Посетителите на пазара опитаха тиквените изкушения от кухня Аламинут и си направиха снимка в импровизираната фотографчийница. Най-малките посетители получиха лакомства и изненади. Една тревожна информация за антибиотиците. България и Румъния са двете страни в Европейската икономическа зона, чието граждани са най-застрашени от така наречените супербактерии. Такова заключение може да се направи от данните, изнесени по отношение на употребата или прекомерната употреба на антибиотици. У нас всеки ден средно 25 от 1000 души взимат противобактериалните препарати при средни нива за Европейския съюз от 16, т.е. нормата е завишена двойно. Честата употреба на антибиотици не само уврежда черния дроб и стомаха, но и води до бърза еволюция у някои от бактериите. Микроорганизмите се нагаждат по такъв начин, че с всяко тяхно поколение стават все по-резистентни към конкретните препарати и така стават заплаха за здравето на много повече от преди. Над 30 000 европейски граждани умират годишно вследствие на така наречените супербактерии. Проблемът е, че те не се влияят от модерните антибиотици,
независимо от техния характер, за разлика от вирусните инфекции, за които към момента лечение извън имунната система няма, бактериите са причинител на много по-сериозни и по-смъртоносни заболявания. Сега обаче ситуацията се променя и учените търсят начини за лечение на бактериалните инфекции с друго средство, освен антибиотиците. Сега към нещо по-приятно, което се случи у нас и по-конкретно в Бургас. Поредният базар на професиите се състоя в основно училище Елин Пелин, жилищен комплекс Меден Рудник. Там преминаха повече от 1000 ученици, заедно с родителите си, с близки и приятели, за да се запознаят с възможностите за продължаване на образованието. А този базар на професиите традиционно вече за поредна трета година се организира от Центъра за подкрепа на личностното развитие. Борса на професиите ще се проведе утре в основно училище Елин Пелин в Бургас. Центърът за подкрепа на личностното развитие организира традиционната борса за трета поредна учебна година и за първи път тази година. Ще бъдат представени почти всички гимназии в Бургас. Ние сме училище, което към момента има 1060 ученици, само 7 паралелки. Имаме в начален етап, те продължават съответно в прогимназиален и учениците от 5 до 7 клас имат нужда да бъдат ориентирани към коя гимназия, кое професионално или профилирано училище да се насочат. Това се случва с помощта на колегите, да. От кариерно ориентиране те през всяка учебна година влизат в учебните часове на учениците, разказват за различните професии, с това, което се случва по гимназиите и поредната борса е начинът на пряк контакт на учениците, не само от нашето училище, а и от останалите училища в комплекса, да се срещнат и да видят на живо, очи в очи, какво се случва, какви са проектите, какви специалности предлагат колегите от училищата. На място виждат и учениците от тези профилирани гимназии, които представят дейностите и обясняват на децата или на бъдещите гимназисти, ако могат да се изразя какво се случва, какво могат да видят, каква е подготовката. Над 1000 ученици с техните родители се очаква да преминат през поредната ученическа борса на професиите, която се организира от Центъра за подкрепа на личностното развитие с домакинството на основно училище Елин Пелин в Бургас. Освободиха кораба Сентрал Парк, където имаше отвлечени българи. Йеменските бунтовници обявиха, че ще остане блокадата на Червено море, докато продължава геноцида над палестинците. Танкера Сентрал Парк обаче беше освободен от американски военен кораб. Той беше отвлечен и сред моряците са двама български граждани, но вече е в безопасност. Американски военен кораб е отговорил на сигнал за помощ от търговския танкер в Аденския залив и корабът е бил освободен. Това предадоха световните агенции, като се позоваха на представители на американските власти. Плавателният съд беше отвлечен от въоръжени лица. Американските власти не са идентифицирали нападателите, беше съобщено. Компанията, която е собственик на кораба, е потвърдила, че освободеният танкер е наистина Сентрал Парк. Това беше от новините. Сега продължаваме с прегледа на печата. Добро утро, Бургас, продължава с прегледа на печата. Имаме вестник Труд днес, понеделник, 27 ноември, с водещо заглавие „Първият сняг спря държавата“. Очаквахме отново да ни се случи всичко това. Познатата картинка, много шеги изпъстриха социалните мрежи, как въпреки предупрежденията от една седмица за това, че времето се влошава, че ще има сложни метеорологични условия, отново службите се оказаха изненадани и отново никой не се справи. 500 000 домакинства останаха без ток, стотици селища са без вода, днес не отвориха много училища в страната. С трактор пробиха път през Преспите, за да стигне линейка до мъж с инсулт. Далекопроводи паднаха върху ЖП линии, отмениха разписание и на влаковете. Всъщност няма нещо, което да не беше засегнато от този
20 см сняг, който заваля и който предизвика обаче и много паднали дървета. Обясниха, че тъй като доскоро е било много топло, дърветата са били с листа, листата не са опадали, те пък задържали снега, така станали много тежки клоните и по тази причина изпопадали дърветата. И са ни изненадали отново за пореден път. По чудо няма пострадали хора, а само смачкани автомобили. Държавата спря спадането на първия сняг, хиляди домакинства останаха без ток, вода и парно. 280 училища в цялата страна обявиха понеделник за неучебен ден. София се оказа блокирана с непочистени улици и булеварди. Пък какво остана за останалата част от страната? Снежната буря в Сливенско се изви с ураганен вятър със скорост до 125 км в час. Три влака с 130 пътници бяха блокирани с часове по линията Варна-Бургас на гара Завет, където не е било Завет. На страница 2 и 3 пълен преглед на ситуацията и към момента има автобус с 30 души, който пък е блокиран в Велико Търновско. Ние тук в Бургас само можем да бъдем щастливи, че просто при нас не вали сняг. И затова нямаме подобни проблеми. Единствено в Бургас, дори в Пловдив натрупа снежна покривка. Единствено в Бургас само прехвърчаха леки снежинки. Ето виждаме и снежната картина. Новата власт в София не издържа теста на първия сняг и цели квартали останаха непроходими в неделя заради паднали дървета и счупени клони. Това бил теста на новата власт, дето е от една седмица, но според гражданите не са се справили. Малко по-нагоре четем информацията за яйцата, която вече ви прочетох в новините. Яйцата пак поскъпнаха, минават 50 стотинки за брой. Най-много плащат в Русе, Пазарджик и Пловдив. Краставиците на едро вече струват 62 стотинки повече за килограм спрямо миналата седмица. Има поскъпване и при краставиците. А на вътрешната пета страница ще разберете изобщо има ли поевтиняване някъде или така зимно, сезонно, предколедно, предпразнично цените си пълзят нагоре. На страница 10 отново провокативно заглавие от рубриката Гласове на Кевор Кеворкян, който казва нови успехи с нашите мъртъвци. Трудно е да се разтълкува това заглавие, а няма как и да търся въпросната 10-та страница, така че ако сте любопитни, открийте си и ако сте фен на коментарите на Кевор Кеворкян, открийте го на 10-та страница на вестник Труд. Малко по-надолу разбираме от доцент доктор Борислав Цеков, че невидимата ръка на пазара удари пробудените корпорации през последните години. Следва информацията на страница 11. Най-големи съмнения има относно планираните приходи от ДДС, по-неблагоприятна среда за бизнеса с бюджета за 2024 година, една прогноза на 18-та и 19-та страница. Гриша Ганчев пред подкаста на Код Спорт. Цялата ни система е продънена. Футболните клубове не са хранителна верига за несретници, казва още той, и още критики във втората част от интервюто с Гриша Ганчев на страница 12 и 13. Министерство на околната среда и водите отговаря и пред Труд, и други медии всъщност зададоха този въпрос на Министерството за така слухове, които притесниха България, че има силно завишена радиация в Румъния. Данните от Румъния не са верни, обаче официално заяви нашето Българското министерство на околната среда и водите. Сигнал за радиация даде повредена станция и това, разбира се, съвсем естествено вкара в паника по-голямата част на румънци и българи, които разбраха за това. Разбира се, има хора, които нито четат, нито гледат телевизия и си живеят мирно и щастливо.
На страница 4 прочетете още от това. А сега отгръщам на последна страница на вестник Труд, за да видим тук един красавец, който така от време на време ни го показват в вестници и списания. Един от най-популярните турски актьори, Каванч Татлату, турският брат Пит, го наричат те. Най-известният актьор в южната ни съседка, Каванч Татлату, наричан турският брат Пит, ще зарадва феновите си с две нови премиерни заглавия, които тръгват и в България. Преди ден по Netflix беше представена драмата «Последно повикване за Истанбул», в която турският красавец е в главната роля, а съвсем скоро в българския ефир премиерно ще гледаме и супер успешния сериал «Семейството», в който отново основна роля има турския брат Пит, Каванч Татлату. Защо всички мразят жена му, пита заглавието под снимката на Татлату. Популярният турски актьор спечели любовта на милиони хора по света, познайте повечето от кой пол са, но съпругата му, Башак Дизер, често е обект на обиди от феновете. Дизер е с 6 години по-възрастна от 40-годишния Каванч и тази възрастова разлика първоначално беше причина за недоволството на зрителите. Много почитатели на Татлату вярват, че той заслужава и може да си намери по-красива и далеч по-млада жена. Освен това, съпругата му е личен стилист на турската звезда и работи с него на всички снимачни площадки, т.е. следи го отблизо. Това също дразни феновете на Каванч. Едни изобщо не харесват стила му, а други се възмущават, че Дизер е много ревнива и не го оставя сам и за миг да бъде така малко поухажван от феновете. Ето, това са неволите на турския брат Пит, Каванч Татлату. Разбира се, можете да прочетете още за него много любопитни и интересни неща, как хората го следват навсякъде, как интимните сцени с него никак не са лесни. Това пък споделят негови колежки, филмови актриси за него. Останете с нас, след малко продължаваме с гостите ни в студио тази сутрин. Супер. Добро утро, Бургас. Продължава. Вече разговаряме в студиото с нашите гости тази сутрин. И както вече ви обещахме от предишното гостуване на Йордан Бъчваров, темата остава с продължение, тъй като тогава не можа да ни гостува хипер гран при на международния конкурс, в който България, Бургас, грабна най-голямата титла. Добро утро и добре дошли, казвам. Първо, разбира се, на нашата гостенка, лауреатката на короната Татяна Ламбова и Йордан Бъчваров, организатор на модни светски събития и конкурси за красота. Йордан, първо ни припомни къде беше вашето участие. Ние разказахме вече в предишния разговор. Върнахте се съвсем скоро от Анталия в Турция. Да, бяхме в продължение на една седмица в Анталия на световния конкурс Fashion Crown of the World, модна корона на света. България имаше две участнички, които представиха нашата страна и нашия град Бургас. Това бяха Татяна Ламбова и Десислава Тишева. И двете бяха фаворитки на конкурса. Както знаем, Татяна се завърна с 4 награди и 2 корони, а Деси се завърна с 3 награди и 2 корони. И включително най-голямата корона е за Татяна Ламбова, България, което е огромен успех за нашата страна. За първи това... път мисис се връща с такава За първи път титула. Мисис с такава важна награда и за това веднага искам да честитя на Татяна, честита корона. Татяна, ти си ни гостувала и преди. Да, след като спечелих Мисис Бургас. Мисис Бургас, но разбира се, с такава голяма награда за първи път гостуваш. Разкажи, очакваш ли да грабнеш най-голямата награда, най-голямата титла на такъв престижен международен конкурс, какъвто е този в Анталия? Еми, вътрешно винаги ти се иска. Да. Очакваш го. Надяваш се? Да, надявах се много, което слава на Господ се е случило. Иначе участничките бяха много голяма конкуренция от Русия, от Естония. Имаше 14 участнички от различни държави и всяка беше си топ.
Всяка можеше да стане първа, но за щастие съдите избраха мене. Така че. С какво смяташ, че спечели журито? На какво заложи при своето представене? Ами ние по принцип конкурса ни беше не само за красота, ние трябваше да покажем моделските данни, дисциплина, държание, общуване. Това беше комбина от много неща, за които се изискваха. Както не е тайна, аз и като бях първия път при вас казах, съм състезател по спортни бални танци, съответно на мен не ми е чуждо тази дисциплина, нон-стоп да си в движение, защото имахме много репетиции. Първите 3 дена ни бяха фотосесиите, след което ни почнахме само репетиции от сутрин до вечер. Целият ден ни беше разпределен по часовете. Имахме един график, кога ядем, кога спим, кога се преобличаме, всичко. Строга дисциплина. Абсолютно. И строга организация. А как оценяваш ти това? Добре ли е по такъв начин да се провеждат подобни конкурси с такива високи изисквания към кандидатките? Да, аз абсолютно поддържам това нещо, защото не може ни да дойдем все едно, че сме шли на разходка. Да. И да очакваме да получим корона. Това е тежко, това е бизнес, това е професия, която ни трябва да се малоуважава. Съответно, всяка победителка трябва да си има параметри, на които да отговаря, за да може да носи тази корона. А имаше ли предварително изисквания? Това за малко се връщам към Йордан Бачваров, за да попитам, да кажем още за този конкурс в Анталия, макар че ти ни разказа малко за него. Предварително обаче имаше ли някакви изисквания към вас? Нещо като, което трябва да покриете, някакъв регламент като организатори? Да, като всеки световен конкурс, съответно и този си има регламент за участие. Аз като национален директор за България и представител на конкурса, съответно трябваше да подбера правилните участници, които да отговарят на тези изисквания, т.е. жени от 25 годишна възраст до 55, които да са омъжени, съответно да бъдат фаворити в държавата си, т.е. те да имат предишни участия. Както знаем, Десислава Тишева е победител в Мисис Черно море, което й даде пълни права да представи Бургас и България на този конкурс. Татяна е мисис Бургас, тя е настоящата мисис Бургас, която също имаше правото да представи нашия град и нашата държава. Съответно имаше много други изисквания. Моделски тип да бъдат жените, имаше изисквания. Тоест високи, да, елегантни. Да, да имат определени облекла, с които да се представят. Да, какви бяха туалетите. Доста сериозно представяне. Ето виждаме вече тук част от Това е вече награждаването. След малко ще видим и връчването на Стоян Радичев. Татяна беше с финалната и рокля беше на Стоян Радичев. Съответно трябваше всички участнички да бъдат с златисти рокли на финала. Имаха представяне с национални носи, представяне с черни фешън облекла, модни облекла. Имаха представяне с стил, както те му казваха, небесен стил, с стилови модни туалети и съответно фотосесии с тях. И пропускам ли нещо от другите туалети? Какво друго? Националния костюм казахме. Чайни рокли, с които имахме само фотосесия, снимките, които ни бяха показани на подиум. Да, може би ще можем да видим от една от фотосесиите имахме снимка, да. Но така или иначе, наистина много красиви туалети. Ние видяхме и при предишното участие много красиви, стилни, изискани и явно така и нашите туалети също са се харесали на журито. Всъщност на теб лично кое ти беше най-приятно от цялото участие и кое ти беше пък съответно най-трудно? Не мога да кажа, че нещо ми е било много трудно, но има един момент на стрес, на напрежение, на състезателския дух, на това конкуренция. Това е нещо малко, което някои участнички се получи да ги събори, но въпреки всичко се взеха и продължиха състезанието, конкурса. Разбира се, не буквално, те не са паднали. Не, ни говорим в емоционално-психически. Емоционално-психически, да. Събориха се, някои се отказваха, някои не искаха. Много така имаше
моменти, което също действа и на тебе като на участник психически до някаква степен. Ами кое е най-приятното? Беше да ми сложат корона. Разбира се, този момент и като казваш сега да ми сложат короната, нека да го видим този момент. Имаме видео от връчването на короната на Татяна Ламбова. Искам да кажа, също тук е момента да кажа, че освен, че Татяна беше фаворит абсолютен, тя беше готова за тази корона. Татяна се представи много добре, защото, както тя каза, една от участничките, Испания, се отказа. На третия ден тя се отказа от конкурса. Такава голяма държава. Да, и се видяхме на обяда, който е в ресторанта, в който се храним. Татяна направи всичко възможно и я върна в конкурса. Тоест, тя издъхна сили, за да може Испания да продължи, което беше наистина голяма оценка, защото все пак това е конкурент неен. И тя разговаря с нея, върна в конкурса. Да, тук е момента, в който и слагат вече официалната корона и обявяват, че България е победител. Изключително пишна церемония. Просто беше много добре организирано. И смятам, че Татяна е достойната носителка на короната. Татяна, какво усещаше в този момент, когато вървиш напред по пътечката? За какво си мислеше? Какви чувства изпитваше? Смесени ли бяха? Ето сега гледаш и се спомняш. Може да се види каква усмивка имам. Бях много щастлива и горда с това, че успях да го направя. Освен това, тя получи много специална награда, амбасадор на конкурса, което означава, че следващата година тя ще бъде официалното лице на Fashion Crown of the World. Предстои специална фотосесия, която ще бъде проведена, все още не е уточнена, държавата, в която Татяна ще заснеме видеопромоциите и всички рекламни материали за Fashion Crown 2024. Наистина, вече ангажиментите стават все по-сериозни, да, и по-отговорни. Да. Като видяхме как слагаш короната и в този смисъл като отговорност пред всички, тежка ли е короната? Виждаме, че наистина е доста голяма. Така нещо то не мина без травми. Можем да кажем, да. Можем да го кажем. Да, такива то не мина без травми. Забавни моменти. Защото като ми сложиха корона, тя е много тежка. Да. Много тежка. И като всички участнички дойдоха да ме поздравяват, хореографа, който ни правеше, учеше ни как да вървим, правеше ни цялата хореография на подиума, как да се държим, тръгна да ме прикръща и короната ми се забори на носа. Да, сигурно болезнено е било. Аз се прибрах с една голяма цицина на носа, да, но за щастие всичко отмина, така че вече само с корона напред. Истинска битка, значи, като от истинска битка се прибра. Абсолютно. И с травми, но най-важното е, че короната е тук при теб. Имаме и двете ленти. Да, едната е за Supreme Super Grand Prix, а другата е за Амбасадор. Както каза Данчо, това е за лицето следващата година, 2024. И две допълнителни награди, които има. Това е за най-добра походка на конкурса и без топ модел на конкурса. Най-добрия топ модел на конкурса. Просто тя беше безупречна. Нямаше опция, в която да си представя, че друга държава ще спечели. Татяна се представи перфектно. За какво всъщност, какво ти помогна за тази походка, за това поведение? Ти спомена преди малко танците, на какво ще го... Явно и много стабилна психика имаш. Да, това също, ама друго, което благодарение на нашия директор, той така винаги ли беше до нас. Нон-стоп, каквото и да се случи. Надъхваше ли да, ви много? Да, абсолютно. Никога не оставяше в предположение, че имаше регламент, в който той не можеше да се намира с нас. Но въпреки всичко той намираше време, стоеше, помагаше ни, обясняваше и пробиваше, наподържаше от всякъде. Всякаква отбрана. Защото това е много важно. Да. Едно е да отидеш сам и да сме двете с деси, а друго е да има стабилен човек, който нас да поддържа, защото това за него не е чуждо. Той се занимава с това нещо от много години. И аз се познавам с Данчо, бях на 12 години, като дойдох за първи път на неговия конкурс. Участва за първи път, да, на 12. Сега вече е майка. Аз съм на 25 и 13 години вече сме с Данчо неразделени. Така че
победата се дължи и на негово благодарение също. Явно, наистина, тъй като го познаваш много отдавна, се чувствала и голяма сигурност там, абсолютно, като си имала толкова близка подкрепа, абсолютно, толкова близък, да, човек за подкрепа. И ето, върна се ти назад в годините. Това и исках да те попитам. Всъщност, от кога се занимаваш с моделстване, с конкурси за красота? Ами с конкурси, както каза, се занимавам от 12 годишна възраст. Е, тогава, да, какъв конкурс участва? Тогава, за мини мисли какво? Не, да, мини, но... Малка кралица на света. Малка, да, кралица на света. И спечелих супер гранд при също беше. Това ли ти беше първата награда? Да, това ми беше първата награда. После, в последствие, продължих само с танци, защото това е много голям график и много трудно може да се съчетават нещата. И ето, тази година Мисис Бургас реших да опитам за ново. Завърна се отново. Да, от тогава всъщност ти спря да се занимаваш с това и това е твоето завръщане отново с такава победа. Да. Еми, освен да ти пожелаем да донесеш и следващата голяма корона. Да, сега тук... януари месец ще ходим заедно от 17 до 22 януари в Грузия на Мисис Планет. На Мисис Планет. Без Данчо никъде да не ходиш. Да. Заедно сме екипа, да, не разделя. След като толкова ти помага да се чувстваш добре. Всъщност, разкри ни малко още за себе си. Кое ти помага да се чувстваш добре? Как се грижиш за себе си? Кое ти дава така сила в живота? Имаш ли подкрепата на семейството? Да, имам майка ми, мъжа ми, детето ми, това е... Още е малък. Но въпреки всичко, много ми дават подкрепа майка ми, която винаги стоеше зад мен и в тези всички начинания тя ме докара при Данчо да участвам на този конкурс. Мъжа ми, който също ме подкрепи да участвам в Мисис България на този конкурс, въпреки че него го нямаше на конкурса. Той беше тук в България. Ние се чувахме нон-стоп. 24/7 държахме връзка. И това също много ти помага, защото ти не си сам. Да. За тебе стои семейство, приятели, които те подкрепят и се притесняват за тебе. Това е много важно. Това е, даже бих казала, едно от най-важните неща. За да се чувстваш перфектно, да, и да се поставиш по начина, по който трябва да бъдеш. А сега и нещо за физическата ти форма, как се поддържаш. Ето, млада майка, ти наистина все още си много млада, но въпреки това правиш ли нещо специално, за да си във форма, да се поддържаш? Ами, тренирам алкохол, фитнеса, цигари? Тренирам фитнеса. Ами, леко, малко, малко както алкохол, се вика. Като всеки млад човек. Да, като всеки млад човек. Да. Като излизаш, няма как да ни поздравиш хората с едно малко. Понеже съм рускиня и наистина аз не държа на алкохол, което аз не мога да пия и не умея. Така че едно малко си е идеално. Ходя на фитнес, тренирам. Зависи от времето, което имам. Получаваме се един път седмично да тренирам и всичко останало е хранителния режим. Да, кажи ни за него нещо. Аз, любопитно, например, какво да спазваме? Не ям тестяни продукти. Много внимавам вечерта да не ям сладко. За щастие, след като родиха, не ми се иде много сладко. Не ти е проблем. Да, не ми е проблем абсолютен. Което е лошо, аз не закусвам. Аз пия кафе и почвам да ям към обяд. Някои лекари казват, че така е супер, някои казват, че не. Тук вече зависи от организма как всеки се чувства. Обяд задължителен и вечеря е минимална с някакви салатки, меса, нещо лекичко. Ето, научихме, между другото, много от твои колежки споделят точно подобен режим, с изключение на това, че много често някои казват, че си обичат сладичко и не могат да се лишат от него. Но ти пък имаш късмета да не го харесваш чак толкова. А танците, какво стана с тях? Изостави ли ги за сега? Ами, понеже имам една тежка травма, която получих в подготвяне за световния шампионат 2018 година и от тогава аз не съм състезател повече. Единствено, което време от време преподавам, защото в момента уча в университета и работя като брокер. Какво следваш? Следвам психология в Бургаския университет. Даже и сега съм в изпити.
и да ги съвмещавам нещата с танците, вече е и много трудно. И с семейството, и с всички задължения. Тието, защото той те първа сега почва да щъка навсякъде. А за конкурси подготвяш ли се с нещо по-специално, нещо, което да правиш предварително, когато ти предстои важен конкурс? Ето сега предстои нов такъв световен. Да, мисис планет ни предстои. Ами, шим костюми, говорим. Обсъждаме регламента. Обсъждаме регламента. Всеки регламент е различен и така. Да, като цяло. Има си подготовката. Като цяло, да, има. Има си предварителна подготовка и физически, и психически се абсолютно подготвяш. Трябва да си в пълна кондиция. Аз обаче искам и да обърна внимание върху това, какъв човек си ти, защото това, че си помогнала на своята испанска колежка, изключително силно ме впечатли. И това, че ти си всъщност вдъхновила да се върне обратно в играта, да се върне обратно в надпреварата. Защо реши да направиш това, вместо да, нали, да се зарадваш, ето една конкурентка по-малко? Защото това не е честно. Защото аз съм научена от спорта, всичко трябва да е честно. Всеки трябва да покаже какво може и съдите да оценят това нещо. И аз видях, че момичето е просто съсипана психически. Тя беше в отвратително състояние. Емоционално, физическо, цялостно, тя беше просто съборена. И няма как. В смисъл, трябва да я помогна, тя е дошла да събори и изведнъж тя се отказва, защото вижда някаква конкуренция, което не е редно. И аз за мен, може би някой друг нямаше да го направи изобщо. Да. Но аз реших, че момичето трябва да покаже, да трябва помогна, да излезе. И защото това ти психически, това се нарича сила на воля. Да преодолееш, въпреки конкуренция, да излезеш. Както и се случи, тя спечели награда. Да, тя взима награда. Тя взима награда. Да. А тя благодари ли ти? Беше ли да оценили всичко да това, което абсолютно направи? Даже същата вечер ме се обади, каза благодаря ти много, дойде на репетиция, вика, тези съвети, които си ми дала, са много нужни, много какво важни. Какво и каза ти? Как успя да я върнеш? Тя се чувстваше пренебрегната от... каза, че просто се чувства пренебрегната и че никой не е обърнал никакво внимание. Тя беше сама казах, от държавата си. Нямаше да подкрепа. Да. И да Татьяна се заяви, че с... с тази подкрепа. Да. Аз си казах, че никой не ти е дължен. В смисъл, ти идваш тук за себе си. Ти не идваш, защото някой ти се е обадил, те е поканил. Ти идваш да се бориш сама с себе си. Остави тия участнички. Да докажеш на себе да си. Да докажеш на себе си. Ти не можеш да очакваш от хората да ти опъват червен килим и всички да се е така да те гледат. Няма как. Трябва да си силен, трябва да се бориш и не трябва да те интересува като цяло мнение на хора, защото то много хората стават лабилни от него, почва да се преценя, докато вземеш ли решение, че си дошла тук, участваш, ти участваш, въпреки всичко, каквото и ще да става. Татьяна, теб кой те научи на всичко това? Защото знаеш ли, такъв проблем имаме много от българите. Българите са един народ, който все си намира виновни, все си търси длъжни да му помогнат. Ма никой на никой не е дължен. А теб кой те научи на всичко това толкова спорт млада? Спорта. Спорт. Значи това препоръчваш на младите хора, абсолютно, аз, на всички, които тръгват по твоя път. Да, абсолютно. Аз не говоря само за спортни бални танци, аз говоря изцялостно за спорт. Да, да, и да. И даже казах и на супруга ми, детето ми е сега, като навърши 4 години, защото аз влязах в големия спорт на 4 годишна възраст. Стане ли детето ни на 4 години и той отива по спорт, защото това нещо, което ти вкарва дисциплина, сила на воля, стабилно емоционално самодържание, което е също много важно, и да знаеш как да се бърш, да не се отказваш на половин път. Защото при много хора, ами аз няма да дойдам, защото ми сняг е паднал, както се е случило в София. Или аз няма да дойдам и днеска нещо главата ме боли. Има гуми зимни, има хапчета, има всичко. Ако си дължен, отиваш. Ако не искаш, вече си държиш последици, защо хората не искат нито там да се общуват с тебе, или ти отказват в работа, или всичко. Всеки си прави за себе си. Истинска победителка, Данчо. Да. Това е, което си открил ти в лицето на Татьяна. Защото, като че ли, какво се оказва? Не е достатъчно да си най-красивата. Така е, да. Всичко трябва е ти други качества. Да. Тя, освен че, нали, е безупречна като визия, като
физика. Тя наистина е много стойностен човек. Показва го всеки ден с всичко, което прави. Надявам се за напред много жени да бъдат такива като нея. И другото, което се надявам, Татяна да покорява много върхове в своя живот, в семейството, в кариерата си. Предстоят и много участия през тази година, която тя е носителка на короната. Нека кажем вече за финал на разговора какво предстои. На 14 декември е първото и сериозно участие, където тя ще бъде супер специален гост на модните награди. Тя ще завършва дефилетите на всички дизайнери, които участват. Ще има честа да бъде принцесата на вечерта. Другото интересно е, че въпросната дама от Испания, която беше участник, тя работи като моден дизайнер. Очаква се да пристигне за модните ни награди и да вземе участие с колекция. Ех, че хубаво. Тоест всички ще видим и участничката от Испания. Двете ще се появат с Татяна ръка за ръка на финала на нейната колекция, тъй като Татяна ще бъде лицето финалното на всяка една от колекциите. След което се готвим автоматично за Мисис Планет, един невероятен конкурс, който тази година ще бъде, януари до година ще бъде в Грузия, Тбилиси, столицата на Грузия. Веднага след това, март месец, ни предстои още едно участие в чужбина, но за него ще кажем допълнително. Наистина, отговорни, важни събития, каузите, обсъждали ли сте вече? Да, каузата, която подкрепяме, това са за деца болни от рак, в Пловдивска клиника, отделение Свети Георги. Това беше каузата на Мисис Черноморе, това ще бъде сега каузата на нашите награди. Отделно Татяна дарява и средства за бездомни животни, за приюти. Просто тя се занимава много с благотворителност и извън нашите събития. И така, една перфектна жена, една красива жена на Бургас. Много ти благодаря, че доведе една перфектна, красива жена, която може да бъде модел и пример на всички млади жени и не само. И всички имаме какво да научим от една победителка. Тетяна, благодаря ти, пожелавам ти успех на всичко, което ти предстои. Още победи, още красиви корони и отново, разбира се, ще ни бъдеш гост, защото аз мисля, че най-хубавото е да се срещаме точно с такива хора, които не отстъпват, които се борят, които не хленчат, не разчита само на красотата си, а са наистина едни истински победители в живота. Още веднъж успех. Мерси. А ние продължаваме с по-любопитното и важното от спорта и не само. Есмера Ибрям ще бъде тук след малко. Добро утро, Бургас! Продължава в понеделник, както вече ви казах, с много спортни новини от уикенда. Имаме и забавни. Добро утро, Есмерай! Започваме с добра новина за Бургас. Бургас победи ЦСКА. Имаме интервю с Васил Стоянов и Васил Евтимов. Става въпрос за баскетбол, нали така? Да. Черноморец победи с 95-82 в матч от 8-ми кръг на Национална баскетболна лига, който се изиграва в бургаската зала Бойчо Брънзов. Сега ще видим и наистина жестокото начало, мога да кажа, от матча. В момента, защо виждаме, жестоко? Защото наистина бургазли влезнаха буквално с деца казва с рогата напред и да. Наистина не остана никакъв шанс на ЦСКА, освен да наблюдават играта, така да кажем, отблизо, защото наистина момчетата на Васил Евтимов бяха приказни. Ето вижте за какво става на въпрос. Виждаме и Шон Смит, който малко преди играта получи за MVP на целия месец в първенството, беше награден за играч на месеца, така че наистина отново след малко ще видим пак той. Просто Шон Смит е извънземен, игра с коефициент полезност 36%. Което е наистина, наистина много. Имаше така доста нерви по време на матча, като им изгониха за Маконико от Черноморец за
технически нарушения. Росен Барчовски също, треньора пък на ЦСКА, той също беше изгонен от съдията. Наистина така беше... Много атрактивен матч, видяхме и кмета, да. Димитър Николов, че да. Се е насладил на срещата. Но той беше също там, между другото така почти не пропуска матчове на Черноморец. На баскетбола. На баскетбола, да. Христо Закарев, капитана на Бургас, беше най-резултатен за Черноморец с 27 точки. Травис Макоников кара 21 с дабл-дабл, 17 точки, 16 борби се разписа Шон Смит, който видяхме преди малко и беше избран и за играч на матча, освен за месеца. За ЦСКА пък Георги Боянов, той пък е бившия капитан на Черноморец. Той вкара 20 точки с дабл-дабл, 17 и 12 борби се отличи Кейла Поесън. Но нека сега да видим какво ще ни кажат Васил Стоянов и Васил Евтимов след срещата с ЦСКА. Тита победа. Достатъчно агресивни ли бяха в защита? Предния матч имахме проблеми с агресията в защита. Този матч достатъчно агресивни ли бяха в защита и дали се получиха нещата? Да, мисля, че агресията беше на ниво. Видяхте първото по време, ако не се лъжи, бяха вкарали само 29 точки. Не така. Така че защитата от самото начало подказахме на всичките, че сме готови да играеме. Искахме да имитираме Брендан Йонг и Уесън с възможно най-малко точки, но по принцип те играха добре второто по време. Невъзможно е да лимитираш един отбор на ЦСКА във всичките аспекти на баскетбола, да има, нали, да е успешно. Все пак, те са професионален отбор, ще имат реализирани кошове отвънка от тройката под коша, така че имахме геймплан, който спазихме и съм доволен от старанието на играчите. Което те направиха днеска по време на матча, беше много добре и съм страшно доволен най-вече от старанието, от агресията и от професионализма на някои играчи, които показаха днеска. По едно време така матча беше доста изнервен, защо така се получи? Значи, разберете, матча беше много атрактивен, имаше много красиви изпълнения и просто от самата емоция, не говоря за моите играчи, много често те се увисваха на ринга, което доведе до технически нарушения, до неспортсменски нарушения. Вие видяхте и Травис Макоников напусна матча, но той беше предупреден от Мартин Хорозов. Така че мисля, че съдиите днес се справиха повече от прекрасно. Матчът беше доста интересен. Не можем да се оплачим нито от съдии, нито от техните решения. Мисля, че всичко беше както трябва. Имаме контузени играчи, видяхме, че Тони го няма на игрището. Значи Тони трябваше с Тони, искам на всичките зрители, нали, феновете, специално Бургас да знаят, че той даже игра контузени и срещу Балкан. Той получи травмата в четвъртък вечер на тренировката, в петък и усети по-малко, но просто изяви желание да играе този матч. Но аз му казах, че след матча с Балкан, няма да го рискувам, защото все пак има 7 мм разтежение зад коляното. Това трябва да му очуми, защото ако продължава да играе, може да стане по-лошо и ще загубим Тони Троша за неопределено време, което няма да е добре за отбора. Така че решението беше мое и на Мишо Капитанов, заедно с доктора. Той да не играе и да почива следващите 10 дена. Вече са минали 5. Също така следващия мач няма да играе. За Шумен има вероятност да играе, но много, много малко. Шансът ще бъде много минимален. Благодаря. Пожелаваме ви успех. Добре, благодаря. Честита победа, изключително изнервен матч. Защо така се получиха нещата? Нормално е да изнервен, защото все пак това са фаворитите в първенството. Ние сме най-големия фаворит. След това са Балкани, ЦСКА и този матч задължително беше за двата отбора. Победата е задължително. Това са основните конкуренти за мен тази година. И реалният резултат може да е по-голям, но да не съм чак толкова националист. Имаше някои микроситуации, които са доста за един матч, едно 5-6 може би, с които можем да поведем от 12-13 точки, да станем 17-18, ставаха на 12, 10, даже и 9. Но така или иначе, ние ще го не победа в София, че това не означава, че само този матч ще играем в Бургас, какво ни бием толкова. Ние така или иначе трябва да го не победа в София, защото точковата разлика има значение, но най-важно е победата. След като дори всички няма нужда от точкова разлика. Не е малка точковата разлика, аз се казвам, че е малка, но ние ще играем за победа и другия матч, независимо от къде и с колко са победите. Благодаря, успех! Благодаря!
видяхме интервюта с Васил Евтимов и Васил Стоянов от бургаския Черноморец баскетбол. Наистина много атрактивен матч. Сега поглеждаме към волейболния Дея Спорт, но с новината, че те не успяха да отлетят за Франция. Да, тежките зимни условия, които блокираха по-голямата част от страната ни, попречиха на Дея Спорт да замени за Франция. Волейболисти на Бургас трябваше да отпътуват за Сен-Назер, където на 28 ноември гостуват за матч реванш от 16-ти на финалите в третия по сила евротурнир за купата на претендентите Challenge Cup, като те изпуснаха своя полет. Причината за това е кошмарното пътуване, което тимът направи през нощта от Монтана до София. Дея гостува в Монтана за матч от седми кръг на Суперволи, където отстъпи на домакините с 0-3. Последва изключително тежък преход до София, който продължи близо 15 часа. Пък президента на Дея Спорт доктор Александър Маджуров разказва ситуацията, че проходът Петрохан е бил затворен. Той е успял да мине с лека кола, но както знаем, волейболистите се возят с специализиран автобус, който ги извозва. И автобусите са отклонявали от Долни Дъбник и Плевен и точно така е направил и автобуса е тръгнал по това трасе и разбира се, там са закъсали, като останали са блокирани до Долни Дъбник. Там са стояли 9 часа и пътят е бил отворен сутринта, но за съжаление, въпреки че полетът за Париж е закъснял с 2 часа, те пак не са успели, така че ще летят тази сутрин, дано да успеят и за да могат да са там в Франция, защото има тренировка вечерта преди мача на 28 ноември. Така че наистина ще им бъде много трудно, защото тук в Бургас отстъпи на Сен-Назер с 1-3 гейма, така че ще видим, трябва да победят или с 3-0 или 3-1, за да се стигне до златния гейм. Но пожелаваме успех на момчетата на Александър Маджуров, защото наистина ще им трябва със сигурност и нека това да ни пречи на психиката, че са имали такава, да кажем, такова дълго пътуване. Със сигурност ще им окаже влияние, но пък няма как. Това е спорта, зимните условия са за. Това е спорта, всички. Това е зимата. Зимата предполага такива събития и проблеми. Сега ще разкажем за Макс Ферстапен, който от Формула 1, който спечели последното си за сезона състезание. Макс Ферстапен продължи доминацията си във Формула 1 и спечели последното състезание за сезона на Гран-при Абу Даби, като пилотът на Red Bull стартира от pole position и водеше почти през цялото време, с изключение на няколко обиколки след влизането си в бокса. Виждаме го и него. Като за първи път в кариерата си Юки Цунода, ще го видим и него, бе лидер в състезание от Формула 1, като Ферстапен стигна до 19-та победа за сезона след четвъртия си пореден триумф на Яс Марина. Ето го, виждаме го и Юки Цунода. Шарл Леклер завърши на втора позиция, а трети остана Джордж Ръсел. Място на подиума на британеца гарантира второто място на Мерцедес при конструкторите. Преди състезанието, преднината пред Ферари бе 4 точки, а след надпреварата бе само 3. Другият пилот на Мерцедес, Льюис Хамилтън, завърши 9-я, Карл Сайнц остана без точки. Нидерландецът обаче отдавна се беше осигурил третата си поредна титла. Неговият съотборник Серхио Перес си подпечата вице-шампионското отличие в Лас-Вегас още от миналата седмица. Трети в крайното класиране завършва Льюис Хамилтън. Red Bull преди доста време още си беше осигурил титлата при конструкторите. След тях остана Мерцедес, Ферари, Макларен и Астън Мартин. Така че наистина един много-много успешен сезон за Макс Ферстапен. А сега продължаваме с забавни теми. Първо, нещо интересно за легендата на Тайната вечеря, легендата на Леонардо да Винчи. Каква е легендата за неговата прочута картина? На мен ми беше много интересно и затова избрах днес да я споделя и с вас. Легендата разказва, че когато замислял картината си Тайната вечеря Леонардо да Винчи, ще е сблъскал с една голяма трудност. Трябвало е да нарисува доброто в образа на Христос и злото в лицето на Юда, приятеля му, който знаем по време на вечерите решава да го предаде.
прекъснал работата си по средата, за да намери най-подходящите модели. Не след дълго, докато слушал някакъв църковен хор, открил в едно от момчетата съвършения образ на Христос. Поканил го в ателието си и възпроизвел чертите му в етюди и скици. Изминали 3 години обаче, Тайната вечера била почти готова, но Леонардо да Винчи все още не бил намерил подходящия образ за Юда. И кардиналът, който отговарял за църквата, започнал да го притиска, настоявайки да завърши колкото се е възможно по-бързо фреската. След като търсил дни наред, художникът обаче намерил в една канавка преждевременно състарен младеж, дрипав и така доста пиян. Макар и трудно склонил помощниците да го принесат в църквата, понеже нямал време да прави скици в канавката. Просъкът бил пренесен до там без да разбере, като помощниците го придържали прав, а Леонардо пресъздал контурите на жестокост, грях, егоизъм, така ясно открояващи се върху това лице. Когато превършил просъкът, вече изтрезнял, отворил очи, когато видял платното пред себе си, казал с почуда и тага. Вече съм виждал тази картина, като Леонардо да Винчи го попитал кога, толкова много бил изненадан. Преди 3 години, когато още не бях изгубил всичко, казал младежа. Тогава пеех в един хор, животът ми бе изпълнен с мечти и художникът ме покани да позирам като модела за лицето на Христос. Тогава доброто и злото имат едно и също лице, то се оказва. Всичко зависи от това в кой момент пресича живота на всяко човешко същество. Ето че се оказва всъщност, че той и както е бил нарисуван за лицето на Христос, така и за Юда, защото 3 години разлика само и нещата за него са поели в съвсем различна посока. Да, в човешкия живот наистина никога не трябва да забравяме, че можем да се озовем и от едната, и от другата страна. И никой не се страхова. Точно така, и от другата позиция. Бог да е с нас, както се казва. А ние ще погледнем сега, когато Бог е с бургазлии към една снимка, която обиколи социалните мрежи, набра огромна популярност. Една снимка и бургазлии. Да, нека сега да видим снимката и да видим общо взето, докато всички хора се вайкат колко много сняг имат и как хората от Бургас гледат останалите в цяла България зарината в 60 см сняг. Да, бургазли мрънкат, че има вятър, че има нещо друго. Ето, наистина, така. И гледат от високо останалите, които горките ровят в снега. Пробиват си пътечки. Ти толкова много искаш все пак няколко снежинки да видиш. И... А, видях. Имаше. Да, от студ обаче бяха. Не просто да. Така да си вали, да не. Кажем, на парцали. Не. Според мен това няма да ни се случи, но ние си знаем. Много рядко. Няма лошо. За няколко аз не държа. Дни. Не държа чак. Толкова така хубаво беше това. И чак не мога да хубави повярвам, снежинките. Че наистина хората бедстват. Между другото, в Разградски регион, за съжаление, нямат ток, толкова вода. Вода нямат на места, много училища не отвориха тая сутрин. Защото наистина са много тежки зимите там. Аз вече преди 20 и колко години нали, живея тук в Бургас, но наистина там са зимите жестоки и доста често бяхме без ток и продължава това да се случва и сега. И в Северо-Западна България видяхме, и в Велико Търновско. Все едно не сме в една държава, толкова голяма разлика. Точно така, и затова бургази, пак казвам, мърморят социалните мрежи, как, защо медиите вдигали такъв шум, голямо чудо станало, какво толкова е станало, защо правим психози. Ами да, за бургазли може да не е голямо чудо, но има хора, които действително много тежко в момента се справят и за това бургазли ги гледат така от високо. И така, нали, колко сме важни. Но няма лошо. Разбира се, трябва да се радваме, но и да се чувстваме на хората, които са в тежко положение. А какъв забавен клип си ни подготвила в понеделник? Знаете, че ми се налага да се занимавам и с тениса на маса и имам и състезатели по този спорт. Признавам се, на мен не ми е така от любимите спортове, но пък няма как трябва да се работи. И сега ще видим, освен
на как се играе, какво може също да се направи с тези тенис топчета за маса, да видим какъв звук произвеждат и каква музика се получава, така че нека да видим. Музика. Концерт за оркестър и топчета за тенис на маса. Уникално наистина. Но какво ли не правят хората, за да привлекат публика в салоните и да слушаме повече музика. Ходете повече на концерти, особено сега в празничните дни. Прекрасен подарък за всеки един от нас е да купите билет на близък, на роднина, на приятел и да отидете заедно на концерт, макар и да няма тенис топчета. Пък ако не обичате концерти, винаги може да спортувате. На тенис на маса. Тенис на маса спорт наистина е така доста приятен за тялото, защото изисква, изглежда много лесно, но всъщност е много-много трудно и се включват много голяма група мускули, които извайват тялото и наистина много-много помага за доброто физическо състояние. Така че преди празниците със сигурност трябва малко повече да потренират, защото знаем какво се случва по време на празниците, така че... Да, да се подготвим за преяждане. Но какъвто и спорт да изберете през зимата, то е хубаво да е на закрито, разбира се, в зала. Разходките на открито да стават само когато времето е хубаво. Времето ще се затопли към края на тази седмица, после отново ще застудее. Нормално, зима е, а от нас хубава нова седмица, ползотворна и успешна. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!